Има един миг, който променя всичко. Мигът, в който човек затваря очи, спира за секунда и се връща към най-първичния жест на живота – дишането. Всяка практика започва с него. Всяка медитация се ражда от него. Всяко осъзнаване преминава през него. Дъхът е първият звук, който издаваме, когато влизаме в този свят. Дъхът е и последният жест, който оставяме на тялото, когато завършваме земния си път. Между тези два дъха живее цялото ни съществуване. Когато човек вдишва, той отваря пространство. Когато издиша, освобождава път. Дъхът създава постоянен мост между вътрешния свят и външната реалност. Всяко вдишване е покана за живот. Всяко издишане е жест на доверие. Затова всички духовни, психологически и енергийни практики започват от тук, от дъха. Защото дишането пробужда мозъка, осветява емоционалното поле, синхронизира сърцето и ума и подготвя човека за среща с самия себе си. Каква е научната основа на дишането? Дъхът изглежда прост, но той е един от най-мощните регулатори на човешката физиология и психика. Съвременната невронаука показва, че дишането е директен ключ към автономната нервна система. Когато човек диша бавно и ритмично, се активира парасимпатиковият дял, системата, която поддържа спокойствието, възстановяването и вътрешния баланс. Сърцето се синхронизира с мозъчните честоти, мускулите освобождават напрежение, хормоналната система влиза в ритъм. Дълбокото дишане повишава нивата на алфа и тета мозъчни вълни. Алфа вълните създават яснота, фокус и вътрешна тишина. Тета вълните отварят подсъзнателните пространства, в които се случва трансформацията, вътрешната работа, творческото мислене и интуитивните прозрения. Осъзнатото дишане подобрява достъпа до префронталния лоб на мозъка. Това е частта от мозъка, свързана с висши процеси, като саморефлексия, саморегулация, избор, осъзнато действие. Когато човек диша осъзнато, той буквално премества ума си в по-висока честота. Дишането и издишането влияят на сърдечния ритъм. Вдишването разширява сърдечния ритъм, а издишането го хармонизира. Тази игра създава феномен, наречен кохерентност, при който сърцето и мозъкът започват да градят общ ритъм. Когато това се случи, човек мисли по-ясно, чувства по-меко, възприема по-дълбоко. Каква е квантовата перспектива? От гледна точка на квантовата психология, дъхът е честота, която подравнява вътрешната реалност с външната. Всяко вдишане променя електромагнитното поле около тялото, а всяко издишане изчиства информационни следи, които вече са завършили своят път. Дъхът е входът, през който човек излиза от автоматичните реакции и влиза в съзнателно присъствие. Дъхът е каналът, който позволява на тялото да освобождава закодирани емоции. Дъхът е мост между физическото и нефизическото. Затова всички пътеки към осъзнатост започват с него. Дъхът е врата към емоционалното поле. Когато човек започне практика с дъх, той казва на тялото: готов съм да чувам, готов съм да чувствам, готов съм за среща с себе си. Дишането активира областите от мозъка, свързвани с вътрешната яснота, емоционалната стабилност, интуитивното възприятие, разширено внимание и така нататък. Емоционалното поле започва да вибрира в хармоничен ритъм. Мислите се подреждат в нова структура. Тялото се освобождава от събраната енергия, а съзнанието остава в настоящия момент. Ето защо първото движение във всяка медитация е дишането. То е ключът към вътрешното пространство. Аз съм Виктория Богданова, психотерапевт в Институт Енигма. Създавам пространство за квантова психология, вътрешна алхимия и практики, които отварят човешкото съзнание към по-дълбоки слоеве.
Ако усещате, че този тип съдържание ви вдъхновява, абонирайте се за канала и активирайте камбанката. Тук изграждаме общност от хора, които избират да живеят осъзнато, смислено и в по-висока вътрешна чистота. А сега продължаваме. Дъхът може да се разглежда и като инструмент за промяна на съзнанието. Дъхът е движение, той е ритъм, дъхът е поток. Но дъхът е и метод, който може да променя химията на тялото, качеството на мисълта, силата на емоциите, посоката на решенията, честотата на енергията и много други. Когато човек диша осъзнато, той влиза в състояние на вътрешно разширение. Разширението е състоянието, в което съзнанието има достъп до нови идеи, решения, интуиции и възприятия. В разширението се случва трансформацията. Днес съм ви приготвила практика, в която да усетите порталът на дъха. Нека отворим това пространство заедно. Седнете удобно, затворете очи бавно. Дишайте нежно през носа и позволете на въздуха да се движи като светлина към гърдите. Усетете как гръдният кошт се разширява и създава място. Издишайте плавно през устата, позволявайки на тялото да се отпусне. Усетете тежестта, която се разлива надолу по тялото. Отново вдишайте и си представете как тялото събира светлина и отново издишайте. Почувствайте как съзнанието се подравнява с настоящия момент. Поставете ръка върху сърцето и кажете: дъхът ми отваря пространство за нова яснота. Останете за миг в тази чистота. Продължете да вдишвате и да издишате. Останете колкото ви е приятно. Останете още за миг в тялото и усетете как дъхът продължава да се движи, като енергия във вас. Наблюдавайте как парасимпатиковата система се активира. Това е моментът, в който тялото преминава в по-дълбоко спокойствие. Усетете сърцето си. Неговият ритъм сега е синхронизиран с ритъма на дъха. Дайте си време, защото след практиката мозъкът буквално пренарежда връзките си и създава нови модели за мислене. Позволете на емоциите да бъдат такива, каквито са. Те се освобождават и подравняват по естествен начин. Усетете тежест или лекота. Това е просто информация от вашето тяло. Нещо се е преместило и освободило. Запомнете, че дъхът е мост към подсъзнанието и дори след като приключим, процесът продължава вътре във вас. Благодарете на тялото си. То винаги чува, когато му дадете внимание. Преместете вниманието си към пространството около вас, но запазете вътрешния ритъм, който създадохме. И когато отворите очи, вземете със себе си това чувство на яснота, спокойствие и подравняване. Дъхът е източник, дъхът е дом, дъхът е мост към вътрешната мъдрост. Всеки осъзнат дъх открива, че имаме избор. Във всеки момент можем да погледнем в нова посока. Можем да отворим вътрешното пространство за вдъхновение и радост. Можем да създадем нова версия на себе си в благодарност, хармония и приемане. Можем да бъдем истински, да изберем да бъдем честни със себе си и с другите. Всеки дъх ни води към осъзнаване, че сме живи, че съществуваме и това е непроменяемо. Всеки дъх може да се запитаме какво мога да направя, за да бъда щастлив и какво мога да дам на другите, за да виждам радостта в очите им. Благодаря ви за присъствието в тази практика, в тази кратка лекция, в това пътуване навътре.
Абонирайте се за канала, ако желаете повече знания, практики и медитации за квантова психология и човешката трансформация. Всяко следващо видео е стъпка към по-дълбоко разбиране и по-висока вътрешна чистота. До следващия дъх.